допълнително институт. Днес ще ви покажа как да си направите изтревачка за конфети. Както помните в един клип ви показа как е трябвало конфетите да пъщат за месо и сега ще ви покажа как да си направите тази изтревачка. Това ще е нужно рулон туалетна хартия, маркер, балон, такова пълченце хартия, ножица и тиксо. Така, най-напред почваме с рулонто и маркер. Маркера ви, ако искате да си отцветите, аз ще си напиша името на него. Името в канала ми в YouTube. Добре, ще си място. И така. Готово. Ето. И до тук маркера не ми трябва вече. С маркера ви, ако искате каквото си напишете, аз си напишете. Добре. Сега, след което другите две са, значи ненужните, които са използвали, се остават на страна. Другите са ножица и балон. Добре. Моите балони са такива по-малки, което е гадно. Изрязвате ето запишете. Изрязвате, нали, както балона ви е така, и изрязвате така. Сега взимате това и сега да може да се разтвори. Разтвори се. Айде бе. Добре, разтвори се. Като сме го разтворили, го правим така. Чакайте. Добре. Явно няма да се получи. Но, ако животът ти понесе балон и маркер и лише и пиксо и каквото и да било, направи си изтревачка за конфети, ако животът ти понесе такива неща. Оп! Получи се. Но не. Ще трябва да го поправя малко. Добре. Тук има едно много кофти нещо. Всеки път, като го изстрелят, и то влиза вътре. Това е кофти. И смоки. Само го извадя и продължаваме. Хей!
Хайде нацели го, маркер, нацели. О, не. Не, истина! Не, истина! Добре. Ще се върна, когато го направя. Ще се върна след паузата. Добре. Направих го. Ето. Сега идва време на фиксания приятел на фиксото. Давай на фиксото. Мъкни! Хубава маска. Идва. Къде си му пари на време, пари на място? Къде си му пари на време, пари на място? Пари на време, пари на място, пари на време, пари на място. За да не се маха на главите около тук, около застъпката на балона към хартията, към ролката, така тия. Това просто си го връщаме тук, защото беше на празник. Беше на празник, приятел. Защо си купи? Опа! Добре, време е за $1. Рокопия за влог. Идете в канала на Роко Пияза. Добре, това са конвертите. Добре. Добре. Нарязахме конфетите. Изпадаха. И тук изпадаха.
И да, това беше видеото. Ако ви е харесало, треснах ли ви? Добре. И това беше всичко от мен. Ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре, абонирайте се, пишете в коментарите и видеото ви е харесало и дали сте го получили това, което го направихме и дали ви е било лесно. Да, пишете в коментарите дали ще ви помогна за пак. Ако ще се върна нещо. Добре, чисто много. И да, благодаря, че гледахте. Ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре, абонирайте се, пишете в коментарите дали сте получили точно това, но няма смисъл вашето да е за моето име, защото ви е тъпо, напишете си го с вашето име. Так кой ще си напише това с чуждо име? Никой. Да, пишете в коментарите дали сте получили това с балона и текстото тук и вътре към вестите. Дайте по един лайк, ако е така, пишете в коментарите, абонирайте се и да, също ако ви е харесало, пишете в коментарите. О, знаете. Да го направя ли? Само толкова. Не го очаква. И да, както казах, дайте по един лайк, пишете в коментарите, ако ви е харесало и ако ви помогна. И ако сте получили. И се абонирайте. И до скоро! Следващия епизод. Ето е за камерата.